първото ми видео за днес. Днес в това видео ще ви покажа цялата си козметика, която е адски малко и трябва да купуваме още, обаче нямаме пари. Ще ви покажа в това видео и неща, които съм ви показвала и в предишните видеа, но ще се опитам малко по-набързо. Ще започна с капакът на една кутия, който ми се щупи. В него си държа едни сенки, които майка ми подари. Извинете, мисля, че ги ползвах за Хелоуин. На Very Me Night Fever. Сиви сенки. Знаете каква бях за Хелоуин? Вещица. Проставайте с това. Следват двете ми спирали, които имам. Едната е на Avon Super Shock маскара. 10 мл. Другата ми спирала е Maybelline New York The Rocket Volume Express. Много не се вижда, защото тук при мен сега е нощ. Следват трите ми молива за очи. Първият ми малък, кафяв. Не знам марката му. Хайде, отвори се. Следващият е лилав на Oriflame Beauty Eye Intensity. Чакай! И следващият е пак същият, но сив. Пак на Oriflame Beauty Eye Intensity. И едно камъче, което аз използвам за нанасене на очите брокат. Сега ще премина към следващото. Момент само да пребера това. Сега са наред гланцовете, които вие сте виждали, но пак ще покажа, защото все пак и те са част от моята козметика. Ето този гланц на Lip Gloss на Brooklyn. Този гланц, който не му знам марката, ягодов с брокат, който буквално винаги изяждам, защото има ягодов вкус. И много не знам каква консистенция, обаче много изсушава устните ми. Два гланца на Хармония, един диня и един с ягода, един с watermelon, другия с strawberry. Ето ги. Един е ягода. Това е един гланц, който сестра ми подари. Той върви в комплект с един голям гланц, който е в момента при сестра ми. Това малкото на този гланц го дадох на нея. Това е един гланц на Velina Cosmetics Crystal Lip Gloss. Много, не знам, много е странен, защото когато си слагам от този, червеното остава отгоре на устните ми, а бяло остана от място от устните ми. От този гланц, който ще покажа, липстик на Audi, имам 3 цвята, син, жълт и лилав, но те са почти еднакви. Това червилце е детско, но то почти не червисва. Вижте как ми е порозумяла ръката. Момент, не знам дали се вижда при вас, но тук е... Ето тук е розов. Както и да е, това е един гланц на Бочко, който също буквално почти изядох, защото
твърде сладък. И това е едно червило, което мирише на бисквити и е някак орехово или нещо такова. Хубав цвят е, но не го ползвам толкова много. Ето го. Това е някакво червено с цвят на бисквита. Тук може би не се вижда, но при мен мирише много сладко. Следващото при мен е една кутийка на два рафта, всъщност две чекмеджета и един рафт. Ето тук, в първото, не във второто, първото съдържа лаковете, които са само 3, за жалост. Този, който е изсъхнал, защото го имам от много отдавна. И тези двата, които са ми подарени от една гримьорна от по-миналата година. Тук имам един брокат за ногти. Всъщност той не е чак толкова брокат, някакви топчета. Руж, който прибрах в тази кутийка и е ето тук на дъното. И вътре даже има една част от четка, защото когато го ползвах в една друга кутийка, то вътре заседна едната част от четката. Това е четката на сестра ми, която тя даде да я пазя, но аз изобщо не я ползвам. И сега си я взе, колко нахално. Тук има едни сухи кърпи, които май ще се свършат точно сега. Не, остана една. Ще избърша това червило от тук. Не стана и трябва да е мокра кърпа. Асистентката ми, т.е. сестра ми, ще даде на мокри. И това беше за първото. Сега ще ви покажа второто. Тук са всички мои четки. Тази четка, в момента само ще ми търкат ръката и не мога да... Тази четка е регулираща си. Първоначалната и полза е... ето тази. Но дори тази полза може да се използва. Тук това се върти и става все по-голяма и все по-разперена. А като я ударя отгоре няколко пъти, тя става бъртана четка и я топвам в ружа, който ви показах и слагам на бузите. Следващата четка е от самобръсначката на тати, но тази четка я ползвам много за ружове. Тази четка е за сенки. Тази също, но е от детски сенки. Въпреки това пак я ползвам. И тази пак е за сенки. Хубавото в тази четка е, че ето тук от тази страна, отпред е мека четката й, а отзад е грапава. И може да се използва за различни неща. Сега, ето това шкафче. Тук държа свои празни контейнерчета, в които ще си направя скоро гланц и ще заснема видео как го правя, но няма, мисля, че да е скоро. Имам 2 сърца. За сега 2 сърца. Извинете за този шум. И 2 кръгчета. В другото шкафче са моите брокати за ногти, останалите. Този цветен, не знам дали го виждате, май не. Ето. Този бял, който вече е на прашинки, не е като онзи топчетата. Всички други са на топчета, само този не е. Синия и златния ми свършиха. Това е златен, обаче на топчета, защото нямам повече на прашинки. Това е черен, а това е тъмнолилав. И това беше от тая кутийка. Преминавам към следващото, което пак сте го виждали. Това са моите парфюми.
Знам, че сте ги виждали, но въпреки това ще ви ги покажа пак, защото и те са част от моята козметика. Това е един крем, глитър гел на Барби, който обикновено ползвам през лятото, но аз не съм го ползвала още, защото ми беше подарен през зимата, когато е моят рожден ден, на 14 януари. Това е един парфюм, който мирише много гадно на бомбони. Не, сега мирише хубаво, но иначе мирише много гадно. На Дисни. Това е моят дезодорант, единствения на Bonbons Malaysia Pink Grapefruit. Това е моят парфюм на Ефтерпа, който пак беше подарен. Това е моят парфюм на Magic Girl, който мирише на пъпеш. Това е моето маничко парфюмче с ролка, което се слага за душите. Не му знам марката. Това също е мое малко парфюмче. И това беше от моите парфюми. В момента само да видя какво следва. Да, моите сенки, които също изобщо не са много, но пак ми харесват и не са много, защото аз обикновено не ползвам толкова много кремове. Тези сенки, които са общи на мен и на сестра ми, тези гримове, които са мои, тук има много хубави цветове, като сребърно, като изкрящо кафяво, телесно, лилаво, жълто, не жълто, ами зелено и така нататък. Не знам марката на тези, не пише точно както очаквах. И това са едни ружове и сенки. Това са зелени нюанси на сенки. Това е най-светлия, това най-тъмния. Това е среден цвят между двете. Това са ружовете. Този е телесно бял, а този е зелен, който повече склони към жълто. Следващото е моите огледалци от Въча, което мама и тати ми купиха. Ето това. Има две страни. Едната е за близко виждане, другата е за далечно. Ще си сложа ръката отпред, за да видите. Където виждате по-големи пръстите ми, това значи, че огледалците ми са по-близко. Значи, ето това е за по-близко, ето това е за по-далечно. Следващото са едни чашки, които съм изрязала наполовина и си направих нещо като панерчета. В първото стоят мои ластички, които са на 2, 5, 6 на брой. 3 от тях са ластички цветни с формички на някакви топчета и на някакви зайчета. Това са моите фиби. Другата, които са на 2, 3, 4, 5 на брой, 2 шнолички и едни такива продълговати фиби. Не знам по-големите от нас как ги наричат. Съм на 11 и не знам точното наименование на тези. Това е моята шнола или нещо като брошка, което ми купиха за рождения ден с една черна рокля, която ще покажа в някое друго видео. И последно, но не по важност, моите слънчеви очила. Вау! С тях се виждам много тъмно тук. Както виждате, ето тук отстрани има някакви цветенца и някакви вълнообразни черти, а тук някакви сребърни точки. Тези очила са много хубави. И това беше всичко за днес. Ако ви харесва, дайте палец нагоре, ако не, палец надолу. Пишете коментари, абонирайте се и така нататък. До скоро!